старт на новата учебна година в единствената по рода си в Югозападна България професионална гимназия по ветеринарна медицина и селско стопанство Свети Георги Победоносец. Децата прекрачиха училищния праг с нов директор, а от 1 август институцията премина към община Костинброд. Училището Свети Георги Победоносец е изключително важно било през годините винаги за община Костинброд. Той е имал своята история на развитие и в годините е натрупало много авторитет. Но живота върви и живота се променя и стойностите се променят. Значението на училището, на това училище също се променя. С новите политики, с новите условия пазарни, в които се развиваме. По думите на заместник кмета, с преминаването към общината, в учебното заведение ще влязат повече пари за създаване на нови лаборатории, учебни кабинети, както и за изучаване на нови предмети. Общината ще има повече възможност да държи око върху това, което се случва в училището, да полага повече грижи и отговорността на общината се увеличава. Ние ще заделяме повече пари, за да може това училище да стане още по-добро. Над четвърт век на поста директор на професионалната гимназия, ветеринарният лекар Румен Граховски дава път на младото поколение в управлението на училището. Предизвикателствата пред новите ветеринарни специалисти са големи. Не трябва да забравяме, че над 113 са зоонозите, които са болести по хората и по животните. Тоест, много от болести, които са по животните, се пренасят на човека. Да не ги изброявам като бруцелозата, където имахме такъв сериозен проблем миналата година, да не говорим за туберкулозата, която съществува, да не говорим за антракса. Михаил Петков идва от Копривщица, за да учи за ветеринарен техник. Избрах тази професия, защото обичам животните и е много благородна. И мисля да продължа след това ветеринарна медицина в Стара Загора. Синът на Венко Иванов ще учи същата специалност за първа година в професионалната гимназия. След приключването на средното образование, Венко се надява синът му да се устрои бързо на работа. Виждам желание в него. Има желание. Обича животните. Занимава се с животни. И на село имаме доста животни. Така. Тоест има към него склонности. Предполагам дано напред да има желание да завърши. Тази година управлението на всичките 8 паралелки с двете специалности ветеринарен техник и ресторантьорство кетеринг е в ръцете на 27-годишния Светослав Иванов. Имам ученици, които още от деца желаят, мечтаят те да бъдат ветеринарни лекари, да бъдат ветеринарни доктори. И разбира се, това е една крачка, една голяма крачка към този път. От тук излизат ветеринарни техници, след което те отиват в университета в Стара Загора, който им дава това образование – ветеринарен лекар. Постът е предизвикателство за Светослав, който е директор само от няколко месеца. Предизвикателствата са много. Да се разреши така, да материалната база, която видяхте, тя е огромна. Учениците, за съжаление, намаляват. Има много причини, които да изброяваме тук. За един 24-годишен учител професионалната гимназия също е предизвикателство. Преди съм преподавал, но е бил английски. Сега ще имам по-скоро език по професия да преподавам, с който до сега никога не съм се сблъскал с термините и също до сега не съм преподавал на деца в гимназиален курс. И така че това също за мен ще бъде нещо ново и нещо предизвикателно, но аз съм много позитивно настроен, така че съм смело напред към предизвикателствата. Учениците трябва добре да се подготвят в класната стая, за да могат да излезат на пазара на труда, подготвени и облечени в мантията на един добър специалист. Не е нужно, не е задължително всеки да стигне до най-високите степени на образование. Всеки намира своето щастие в живота според качествата, които има и възможността да ги проявява. Аз наблюдавам напоследък и стремеж у младите хора бързо да се реализират на пазара, защото пазарната икономика дава възможности за реализация на различни нива от образователната система. Следователно, ние сме длъжни да отворим тази палитра от възможности като община и чрез това училище ще го направим.